Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Радвам се да ви посрещна отново в моята кухня и да приготвим нещо вкусно. Днес ще правим един знаков продукт за нашите югоизточни съседи, за Близкия изток, въобще арабския свят, а именно Адана кебаб. Какво ще ни е необходимо за този Адана кебаб? Разбира се, месо мляно. Както виждате, тук има мляно агнешко и телешко месо. Може да направите само от агнешко и говеждо. Може само от говеждо месо. Каквото прецените, от това може да направите. Така. Другите помощни продукти какви са? В версията, която аз ще ви покажа, е необходимо чушка червена, люта чушка, свежа, тя е опция, може да се каже, 3-4 скелетки чесън, 2-3 глави малки или среден лук, така наречения пулбибер, това е пипер, който няма семки, той е леко лют, като се сложи повече става по-лют, черен пипер, сумак и сол и, разбира се, магданоса. Искам само да ви кажа нещо, че много пъти тук ще виждате същите продукти, само че какво е съотношението на продуктите към килограм месо, ще виждате отдолу под видеото, в описа. Така че не се ориентирайте по това, примерно колко скелетки чесън съм сложил или чушката колко е голяма или така. Гледайте какво пише в описа, там са дадени точно. Както и за солта. Най-често се дава или за килограм, или за количеството месо, което е всъщност най-често е за количеството месо, което е представено там в описа. Така, да започнем работа. Прехвърлихме подправките и солта в тази суха по-голяма купа. Сега трябва да нарежем зеленчуците в... Значи, да ви кажа, може никакъв проблем е да махнем само дръжките, могат да останат семките, нищо не пречи. Така и разрязваме на няколко части. Удобно. Всичко това режем така, защото то ще се смила. Така, ето лютата чушка. Ще отрежем веднъж така, ще махнем опашката. И за всеки случай, защото не знаем колко е люта, ще махнем, ако не всичките, ако не част от семките. Ето го. Така, тук също, готово. Ето тези чушчите ще ги нарежем и така на дължина. Така, на 4 ще срежем лука, който също ще мине през машинката. По този начин хем ще умесим каймата, хем ще я наситним, хем ще я овкусим. Така. И накрая, но не на последно място, магданоза, който ще го нарежем така, че да бъде удобно да го сложим в машинката за мелене на месо. Това е за сега, почваме да мерим. Машинката е монтирана, можем да започнем работа. И така, скъпи приятели, смелихме пак каймата с подправките, с всичко. Сега трябва да я разбъркаме добре. Така, сега вече трябва да разбъркаме, за да получим крайната версия. Ето каймата, вече е умесена. Вижте колко добре. Червени, зелени частици, месо, мазнинки, всичко има. Мирише страхотно. Сега ще оставим в хладилника за
поне 24 часа, може и повече, за да стегне и после ще печем. И така, скъпи приятели, изминаха 48 часа, откакто направихме нашата кайма за Адана кебаб. Вижте колко хубаво стегната, вижте каква красота, как се виждат различни цветове. Зелено, червено, бяло. Така, сега започваме да набождаме на шишовете каймата, на които ще печем. Първо ще ви покажа шиша. Вижте какво представлява. Шиша, това е класическия шиш за Адана кебаб, за кебапи, който се пече на така наречения мангал. Значи това представлява, както тук си представете, въглища по средата, едно съндъче и се върти от едната от другата страна. Така, значи правим се първо една, ще взимаме от тук една топка, така около 100 грама, 120-30 грама кайма, завъртаме я така, да се получи едно кюфте. Така. След което кюфтето го нанизваме по този начин, отстрани, с водичка. Започваме да го сваляме надолу. Този пръст е свободен и фактически с другите два пръста сваляме и оформяме кебаба. Може да го оставим по-дълъг, по-дебел, по-тънък, както желаем. Ето, така, това е нашия кебаб. Така, ние обаче ще ви покажа на дървени шишове ще печем, защото нашето барбекю ще бъде най-обикновено барбекю, няма да бъде мангал и затова не може да ползваме тези големите шишове, металните, а ще ползваме дървени. Дървени или метални това прави се едно по-малко кюфтенце, което се набучва по този начин. Така и по същия, както ви показах. Може да си направите дори леко да прилича на кюфтенце. Ето. Така в този си вид ще ги печем на обикновено барбекю, а не на мангал. Това е, ще се видим през карата. Вижте барбекюто, чисто ново, колко е красиво. Сега ще го севтосаме с едно купче, което ще запалим. А тук са месата, които ще печем. Вече запалихме купчето с въглищата. А тук на съседната маса вече Адана кебапа с пълна сила върви. Скъпи приятели, вече взимаме, ето вижте това колко добре е опечено, така, и да ви покажа как се вади от шиша. Взимате с единия край, леко набутвате назад, след което вадите шиша. Вижте каква красота. Така, и това се завива като бебенце и се дава на тестер номер 1. Вече тестер номер 2 и тестер номер 3 са готови да опитат нашия Адана кебаб. Така, слагаме им питка.
Сложим малко краставичка. Значи правим едно такова бебенце и го даваме на тестер номер 2. Слагаме едно Адана кебапче. Какво ще каже тестер номер 2? Как намирате Адана кебапа? Значи вкусът е неповторим, много сочно, много приятно, ароматно. Всички подправки са съчетани абсолютно правилно. Много благодаря. Със здравето си го хапнеш. Така, сега след гърма ще се появи тестер номер 3. Така, моля, опитайте и си кажете мнението. Прекрасен натурален вкус, балансиран спрямо мекота и изпеченост. Благодаря. Така, а това е за мен. Аз няма какво да си хваля стоката. Това е за момента. Благодаря ви. Надявам се, че ви е харесало видеото. Ако ви е харесало, давайте един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Продължава да гърми. Това е на хубаво. Бъдете здрави!